Вече трета поредна година двама фотографи, Благовеста Филипова и Пламен Андреев, преследват парните локомотиви у нас. През този период те са се срещнали с хора, за които мнозина не подозират, че съществуват. Хора, чието дела пишат история. Така се ражда изложбата "В контакт с миналото", в която са събрани истории и историйки, които докосват душата, събуждат пулса и обръщат времето. Повече за връзката между човека и машината ще разберем от един от двамата фотографи, Благовеста Филипова. За мен е удоволствие да посрещна в студиото. Добро утро! Добро утро! Как решихте да снимате точно парни локомотиви, да кажем, в началото? Всичко започна много изненадващо и за мен. Имаше парен локомотив, който пристигна на гара Варна. Направих му няколко снимки. Това, което почувствах, когато направих тези снимки, беше много различно от всичко това, което бях снимала до момента. И така в мен се роди идеята, че всъщност може да прераснем в нещо повече. Снимките много се харесаха на хората. Установих, че такива снимки не се срещат много често. И така реших да започна нещо малко по-голямо от просто няколко снимки. За целта ми беше нужен и човек, който да ме подкрепя и партньора. В крайна сметка, сама жена покрай парните локомотиви е малко страшно. Отправих покана на колегата Пламен Андреев. Той каза: да, разбира се. Той не е по-малко щурглава от мен. И така започна едно преследване, което ни отведе в депо София, локомотивно депо София. Там ни посрещна един изключителен човек на име Ангел Алексиев. Ние му разказахме нашата история, нали, защо сме там, какво правим двама фотографии в локомотивно депо. Общо взето не е най-често срещаното явление. Много, определено. И много интересно беше, като се срещнахме с него, докато му разказахме, аз вадя, нали, една така снимка и му показвам снимката, от която всъщност е тръгнало всичко, и той възкликна: "Ама това съм аз." И ние тогава, т.е. аз не го познавах, когато отидох на гарата. И така започна едно буквално приятелство. Той от своя страна ни разказа какво всъщност се случва там, където той работи. Оказа се, че седмица преди ни да отидем в депото е пристигнал за реставрация парен локомотив. Най-големият тендерен локомотив на Балканския полуостров. Това е всъщност локомотива, на който огняр е бил Никола Вапцаров. Да, и всъщност беше изключително, защото ние станахме свидетели как в рамките на една година този локомотив буквално се преобрази пред очите ни и онази купчина желязо, която заварихме в първата ни среща, всъщност се появи с дишаща с душа и сърце на ЖП линията. Имахме възможността да я снимаме. Първите проби, които тя направи. Ето това всъщност е... Не е това. Да, сега виждаме снимки всъщност от изложбата. Имаше ли други вълнуващи човешки истории? Имаше... Всички истории там са вълнуващи, защото това не са хора, които работят нещо обичайно. И ако за повечето това е някаква посредствена професия, бих казала, че това е професия, която може да работи само ако работи с цялото си душа и сърце, защото е изключително тежка. Те прекарваха дни и нощи там, за да може това нещо да бъде отново на железопътната линия и да можем да им се насладим по този начин. Наистина едно връщане назад във времето не може да бъде сравнено с нито едно друго пътуване с влак. Това е наистина минаване назад в миналото. Снимките са много хубави, между другото. Благодарим. Страхотни, наистина. На какво ви научи този проект? Да ценя неща, с които не съм запозната. И точно това всъщност беше идеята, която вложихме в това да покажем на повече хора трудът на машинистите, които обслужват влаковете. Защото
много лесно да кажеш, да, това е някаква професия, голяма работа, но всъщност във всяка една професия има нещо много ценно и само тези, които я практикуват, могат да го кажат и тези, които са близко до тях. Затова решихме да запознаем повече хора с тяхната работа. И така, когато потърсихме място, където да експонираме нашата изложба, течеше един конкурс Месец на фотографията, в който пуснахме участие. За наша изненада беше много приятно, че те ни одобриха, защото това е конкурс, в който участват кандидатурите са от цял свят. Участниците, които спечелихме, бяхме 22, от които само 4 българи. И беше изключително приятно. Откриването на изложбата беше тази година, юни месец в София, Месец на фотографията. Това е изложба, която е под ръководството на Фотографска академия Янка Кюркчиева. Като изложба, която събра голяма популярност от всичките изложби 22 в Месец на фотографията. Нашата, заедно с още една изложба, взе участие в фотоваканция. Продължаваме да виждаме всъщност снимките. Нека да разкажем малко и за тях, за самите снимки, докато вървят, все пак ще е интересно. Значи, най-интересното е, че се оказа опасно да преследваш влакове. Значи колегата няколко пъти, за да направи кадър. Видяхме и снимки отгоре, така заснети. Да. Общо взето, стараехме се в момент, в който влака минава, тъй като той минава доста бързо, той да бъде на едно място да направи един кадър, аз да бъда на друго място да направя друг кадър. Както казах, той много искаше да направи снимка, на която ЖП линията е така в перспектива, влакът идва срещу него. Това, разбира се прави, докато той лежи на линията. И влака идва срещу него. Буквално. Това си е да, беше си доста опасно. Атрактивно, но си опасно. Абсолютно, да. Но това не ви спира по никакъв начин. Ами не успя. Не успя да нас спре. Имаше пък друг случай, в който влак замина, влезе в тунела, ние тръгнахме съответно след него. Така трябваше, т.е. трябваше да си излезем от тунела. В един момент добре, че имаше с нас машинист, който каза: ами или се скрийте в нишата, или бягайте назад, защото влак се връща. Ако този човек го нямаше там, ние нямаше да разберем, че влак се връща. Той си беше видял някакви сигнали. И да, опасничко си беше, но изключително вълнуващо. Не може да бъде сравнено. Още по-големи със сигурност. Да. Интересно и опасно, истинско приключение, така да кажем. Да кажем все пак и във Варна, до кога ще бъдат изложени вашите снимки? До 3 януари в социалната чайна на Варна. Благодаря на Майя Донева за поканата да експонираме изложбата и в тяхното прекрасно място. Това, ако не сте ходили там, направете го. Мястото е наистина изключително уютно. Хората там са много приветливи и каузата, която всъщност стои за цялото място, е много благородна. Това е място, което дава работа и бъдеще на деца в неравностойно положение. Както и ние с колегата взехме решение, че продажбата от фотографиите, които са в момента експонирани, ще бъдат дарени средствата за каузата на социалната чайна. Изключително благородно, наистина. Аз ти благодаря за това гостуване, пожелавам успех. Продължавате се така да творите. Всъщност да ни кажеш, от колко време се занимаваш с фотография? 4-5 години. 4-5. Да. Фотографията за мен е... мотивира и за напред с разбира се. Професионалната фотография като сватбена и рекламна си остава работа, но това са неща, които си остават хоби. Различно, наистина. Хоби, да. Много различно. Благодаря отново, тъй като времето вече ни притиска. Пожелавам успех.